Добро утро! Епизод номер 281 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е неуправляеми ракети. Нека стартирам от там какво представлява този термин неуправляеми ракети, или по-скоро това е метафора за хората в вашата работа, могат да бъдат част от вашия екип или от съседни екипи, хората, които са много надъхани да си свършат добре работата и в същото време обаче правят и много грешки и причиняват много щети, понякога и аварии. Сега, тези неуправляеми ракети, характерното за тях е, че имат много голямо желание, прилив на енергия, буквално дори може би са като ракети с соларни панели, защото буквално докато слънцето не се скрие от хоризонта, те имат неизчерпаем източник на енергия. Непрекъснато са в движение, непрекъснато правят нещо, непрекъснато така са малко като има някаква пристрастеност към заетостта. Това са тези неуправляеми ракети. Тоест, хубаво е, че те искат да свършат много неща, но тази част с неуправляемостта може да ви създаде грижи понякога и много разходи. Ще ви дам няколко конкретни примера за неуправляеми ракети, които може да имате във вашия екип. Дори ако стартираме с най-прозечните неща, където да речем имате да създадете някакъв репорт или някаква презентация, която трябва да се изпринтира, или някакви отчети, които трябва да се пуснат към заинтересовани лица, и имате човек, който, нали, това е общо взето техническа работа, имате човек, който попада в тази категория на неуправляемите ракети, започва, действа и пуска тези материали или тези отчети без да направи проверка на това, което е написал или това, което е сгубил. И съответно дори само една или две малки грешки до какво ще доведе. Изпраща някакви репорти към така голям брой заинтересовани лица и съответно след като се установи грешката, трябва да им изпрати отново същите репорти и отново с обяснение къде е сбъркал, защо е сбъркал, и всъщност в един момент се превръща в една артилерийска стрелба с поправка на това, което е изпратено. След това твърде вероятно е да има поправка на поправката и поправка на поправката на поправката. И въобще, тези хора не си жалят усилията, което е добре, но има нужда от някакво контролиране на тази енергия. И сега тук е деликатната работа, и може би това е същността на този подкаст, основното послание на подкаста е по какъв начин да работите с тези хора, с тези неуправляеми ракети, без да намалите ентусиазма им, но в същото време да добавите една идея себеуправление или контролирано насочване на енергията. И в този подкаст ще ви дам няколко идеи, ще ми бъде интересно и вие сами да прекарате време и да стигнете до вашите собствени. Първото нещо, което може да ви бъде полезно, е към тези неуправляеми ракети да добавите по-опитен човек. Дали ще бъде ментор, дали ще бъде може да е колега, който дори да няма повече техническо знание, но е малко по-спокоен, малко по-обран, малко по-планиращ. Тоест не е задължително за този човек, който е с много енергия, не е задължително да добавите човек, който е едва ли не да играе ролята на възрастния или да го успокоява и опротява. Не. Просто е необходимо да сложите човек, който е с друг темперамент, малко по-бавен. И забележете, че тук всъщност с един куршум два заека удрите, защото това, че този човек е с много енергия и много действен, работата му с човек, който е малко по-бавен и малко по-планиращ, може да забави неговото темпо и да повиши качеството на работата му, но в същото време тази енергия ще се предаде пък на другия човек, който е малко по-бавен и умислящ, той да стане малко по-ден. И е хубаво, нали, стига да не са в прекалено големи противоположности, така че съвсем да не могат да работят заедно хората. Но първото нещо, което може да направите с неуправляемите ракети,
е да ги, така, да ги съчетаете с хора, които са малко по-уравновесени и обаче да зададете контекста, какво искате да постигнете, на какво се дължи това двойкиране и така да останете на разположение за така, калибриране на скоростта и дали всъщност постигате целта. Тази не е управляема ракета, в един момент да стане управляема, а също така да даде част от енергията си на друг човек от екипа. Първото нещо е, значи, съчетаване на друг човек, който е малко по-балансиран. Втори лъч на действие, който може да предприемете, е да структурирате задачите, с които той се занимава, на малко по-гранулирано ниво. Тоест, вместо, както дадах пример в началото на подкаста, вместо да дадете задача, примерно да се състави някакъв репорт и да се изпрати на заинтересованите лица, по-скоро гранулираната форма на тази задача би била първо да се състави само репорта. Втората стъпка да се направи и човек се фокусира върху това, да си състави репорта. След това му давате задача да си го провери. След това да поиска от някой друг да му го провери. И вече трета, четвърта стъпка, изпращане, обратна връзка. И това, което се случва по този начин, че помагате на човека през тези междинни нива на, или разбиване на задачите, той малко по малко да развие този мускул, нали, пак с голямата скорост, която има, но тя има в много по-кратка дистанция и вероятността за допускане на грешки е много по-малка. Това е втората идея, която мога да ви предложа, е да структурирате задачите, и това не е задължително вие да го правите, може да е също човек от вашия екип, който обаче има така цялостна визия върху картината и върху процеса на работа на тези неуправляеми ракети, за да им помогне да се структурират малко работата, а не да правят. Всъщност, основният недостатък тогава, когато не се адресира адекватно това поведение на неуправляемите ракети, или хората да се обидят, да се разсърдят за това, че някой им прави забележки, и ентусиазма им да излезе от така да се изпари. Всъщност имате човек, който е с много енергия и също, само защото не е адресирано както трябва това поведение, може да го загубите. А другото нещо е естествено, че тези неуправляеми ракети създават много двойна работа и съответно забавяне във времето, тогава, когато нещата трябва да се преправят един, втори, трети път и така нататък. Това беше втория съвет. Другото нещо, което, за което може да се помислите, всъщност е доста идеи, но ще се концентрирам само може би върху три. От една страна, за да упростя нещата. От друга страна, защото тези три са достатъчно така мощни и могат да ви подкрепят. Последното нещо е да видите дали този човек не е подходящ за някоя друга работа във вашия екип или на друго място. Защото ако работата изисква прецизност, детайлност, а пък той е такъв, който е работи на бързи обороти, т.е. той няма никакъв проблем да поема нови ангажименти, да влиза в контакт с нови хора, да върши неща, обаче има проблем с точността, а неговата работа, ако изисква точност, може би може да видите къде може той да е перфектен човек в обслужването на клиенти, там където работата по-интензивна, по-динамична, т.е. ще направите така по-добро подравняване на неговите естествени силни страни с нуждите, които може да има някоя друга работа. Така че това са трите стратегии, които може да използвате за работата с така наречените неуправляеми ракети, които може да имате в екипа си. На първо място, прикрепени с човек, който е малко по-планиращ и балансиран. На второ място, да структурирате и да гранулирате задачите на малко по-детално ниво, т.е. да летят на по-къси дистанции. И последното нещо, да видите дали не е, някое друго място не е по-подходящо за него, така че наистина да използвате тази енергия, която има в този човек създателно, а не той се опит да прави неуспешни опити да се промени. Това беше за тази сутрин, 281 епизод. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!